монтьор. Телевизията никога няма да позволи да направя такова нещо. Ако искаш, да знам, седни някъде така, че да се виждаме. Да, няма значение. Не, няма значение, както искаш. Макар че всъщност, дай ще го направим така. Нещо такова, да. Така ще седна. Вече да гледаш към мен, пък аз да мога да виждам. Да. Какво точно се случва там. Добре. Кажи ми сега, как се роди всъщност идеята за Мист? Какво те запали да се занимаваш, нали, с това предаване, което, доколко си спомням, беше за игри, за японска анимация, интернет, високи технологии. По едно време стана за много неща. О, да, но трябва да върнем лентата. Трябва да върнем лента още по-назад. Значи 98 година, първата ми година в ММ, който период беше един от най-вълнуващите в живота ми. Сбъдването на всичките ми мечти на куп. Да се занимавам с музика и с телевизия беше наистина невероятно. Попаднах в една среда в телевизията, която тепърва започваше. Имаше пред нас неразорана нива и имахме свободата да реализираме идеите си без цензура, без никакви пречки и така нататък, без никакви финансови условия. Нещата бяха толкова чисти и истински по това време. Чувствах се пълен с идеи, които исках да споделя и една от първите беше Мист. Как се роди идеята? Ми беше късно една вечер, играех на Shivers, една от, може би първия Adventure Quest, който наистина ме разтърси. Не броим игрите от по-рано, Legends of Kyrandia и така нататък. Но Shivers беше първата игра за мен с наистина впечатляваща графика, first person, с тези пъзели, с музиката, с атмосферата най-вече. Помня какъв дълбок отпечатък остави играта върху мен. Беше наистина невероятно. Седях сумати нощи. След работа в ММ се прибирах къщи, играех играта. И в един момент ми просветна и си казах, това нещо, което аз го изпитвам тук в един кръг от приятели, защото ние събирахме заедно да играем, може да бъде споделено с по-широк кръг и да се прикачат други хора, които да изживеят тези емоции и те да участват в това нещо. Писах тогава на Sierra, на издателите, те казаха ми, такова нещо не е правилно по света, много ни струва странно, но правете го, даваме ви право да използвате играта. Това се случва в кой месец? 98 година, края на юни беше, но ние стартирахме с една друга игра, 11-тия час. Да, 11 Hour. Нямахме нито декор, нямахме шапки на предаването. Моят бивш тогава колега Делян Диелиан, който правеше графичен дизайн на ММ, направи набързо едно лого, което си остана и до края с малки промени. И просто сложихме логото на екрана и след един от поредните клипове започна ефира. Даже тогава първото предаване го водихме от апаратната, аз стоях на един компютър и движих с мишката. Едва по-късно се преместихме вътре в студиото, когато наредихме някакви картони, декори и така нататък. Благодаря. Точно на време. PC Mania. Не, обаче аз забрах ти кажа, че правим едно интервю и може и отначало да го започнем. Да, не влизайте. Моят пропуск беше, че го направих. Ще го започнем от начало и набързо ще премина. Или ти можеш после да го... Аз мога да си го... можеш, добре. Все пак документално филм. Така, значи... Да. Ми започна от апаратната на ММ, от 1 квадратен метър, един компютър 586 ли бяха, Pentium. Pentium ли се казва? Нещо такова беше, да. Помня, че специално ми донесаха една по-мощна машина, за да може да ги правим тия неща в ефир. Тогавашните шефове на ММ изобщо не разбираха какво се случва. Ние просто решихме да направим този експеримент, без да си даваме сметка в какво ще се превърне това нещо. И имаше невероятен успех. Ние започнахме в 11 вечерта, изведнъж започнаха да се обаждат някакви зрители, откарахме до 5 сутринта в разрешаването на загадки и пъзели. Целият екип беше толкова ентусиазиран, всичко беше невероятно.
и решихме, че ще го превърнем в предаване и че то ще има продължение. Тогава вече така реших да потърся човек, който да може да разказва по интересен начин за игрите, да прави ревюта. Свързах се с Pulsar, намерих Иво от Pulsar по това време, който по-късно се превърна и той в една така малка легенда. Той започна да идва в студиото всяка седмица. Представяхме по една-две игри. Супер аматьорска работа. Зад нас имаше картони, много често падаха върху главите ни по време на ефир. Имахме една малка камера отпред и една лампа. Камерата даже, тъй като предаването беше късно, операторите вече бяха свършили смяната си. Сами си я пускахме, настройвахме, нагласихме, въобще беше голямо шоу. И изведнъж идеята избухна. На мисля се превърна в любимото ми предаване. От всичко, което правих в ММ, с нетърпение чаках съботите. В началото се излъчваше в събота предаването. И така исках да го развивам, исках да намеря, да разширят гейминг темата като цяло в пространството. По това време излизаха PC Mania, беше изключително популярно списание. Имаше ги вече и първите интернет клубове, в които цъкахме като луди. И нещата се случваха. Просто беше невероятно. Славейков работеше с пиратските дискове. Беше една друга епоха за мен. И така стартира Мист. Далечната 98. Това беше първия му сезон, ако мога да кажа, по ММ, защото след кратка пауза след това последва продължение в една друга телевизия. Добре. Забравих, какво ще да питам от... Нищо, сега ще сетиш. От старание да се изкашлям. Добре, какво си спомняш всъщност и какъв ти беше първият досег с тия геймърските списания, Top Games, който впоследствие се прекръства на Master Games, да. Кога за първи път докосна такова нещо и какво ти беше PC Mania 97 година ли е било? Значи същата година. 98 година. Кога излиза първия брой? Юни излиза първия брой, точно когато започва и Мист. Значи сме стартирали по едно и също време, да. Но имаше списание, може би Top Games или имаше на пазара друго списание. Два броя излизат по това име, после става Master Games. По същото време с PC Mania, да, даже ние почти веднага така се свързахме и започнахме да поддържаме контакт, даже няколко месеца по-късно приятелите от PC Mania ме поканиха да пиша ревюта на Adventure игри, което беше страхотно за мен. Аз много обичам да пиша и от малък пиша, така че беше още една възможност за изява. Да, помня, PC Mania беше голям авторитет. Там човек можеше да си свери часовник. Интернет беше кът. Много рядко може да се канекнеш през dial-up или те изплюва на 5-та минута. Нямаше много сайтове за гейминг, нямаше почти никаква информация, така че PC Mania и за мен и за много други хора, наред с другите списания, които излегаха по това време, бяха източник на информация. И все още поддържам връзка с много от авторите на списанието, но няма да забравя големия бум 99-2000 година, когато вече нещата бяха много така наситени, интензивни, интернет се отключи, появиха се сайтове, започнаха да излизат нови игри, все по-вълнуващи. Нали, момента на този пик няма да го забравя. Тогава започнаха вече и конфликтите на интереси между списания, между предавания и така нататък. Въобще всички бяха жадни да се изявят, нали, да покажат най-доброто от себе си, което създаде много добра конкуренция, между другото. По това време тогава се вдигна нивото на всички тези списания. Появи се Master Games, Gamers Workshop, малко по-късно, което също явно е от 98 година, но малко съм ги забрал тези неща, това са вече 15 години. Но въпросът е, че много бързо започна да се дига качеството
и на списанията, въобще на медиите, които занимаваха с гейминг, защото в тях работеха млади и талантливи хора, които се занимаваха с нови неща, бяха ентусиазирани, надъхани и въобще гейминга си беше голяма работа. И днес е голяма работа, но тогава това беше зората на гейминга. Симпатиите ми винаги са били покрай PC Mania, просто защото имахме една много хубава връзка през цялото време с тях, която се разви малко по-нататък в втория сезон на Мис, когато се премести в BBT. Тогава аз ги поканих да... Не, всъщност те започнаха да участват и в самото предаване. Точно така. В вече последните дни на Мис, последните месеци, започнаха да идват редактори от списанието и да правят ревю на игрите на живо в предаването. По това време Сиво от Пулсар бяхме в конфликт, аз трябваше да намеря негов заместник и хора, които да продължат да информират публиката за новите игри и колегите приятелите от PC Mania се отзоваха и започнаха да идват в ефир. Така че ние в един момент се сляхме малко и беше много готино, между другото. Много беше хубаво. Не знам дали ще ги намериш. Между другото, аз издирвам точно стари записи на Мист от времето на ММ. За съжаление, целият архив гние някъде 98-99-2000 година, но съм чувал, че много хора имат някакви записи. Ако някой гледа това интервю и може да сподели стари архивни кадри от ММ, ще бъде много готино, наистина. Аз нямам почти нищо. Екипа на PC Mania се появи в ренесанса на Мист, когато ние започнахме да се заиграваме с първото виртуално студио тогава в България, което закупи ММ. Това беше първото виртуално студио, не просто Bluebox, ами студио, което ти даваше възможност да създаваш пространство, да създаваш светове. И си спомням, че тогава изработихме и първия виртуален дигитален сет на Мист, който беше много голяма работа. И аз бях много щастлив, че отново сме напред с технологиите и с нещата. Така че точно някъде тогава, 2000-та година, беше наистина най-красивия момент от моите спомени, свързани с игрите с гейминг. Преди ти дам списанието, как всъщност си намирахте игрите тогава? Ти каза, че специално за Мист PC Mania са сваляли от FTP-та, които докъде част от тях са... Новите, да, значи ние... са били официално предоставени от производители, докъде... Намирахме си игрите от Пулсар. Още от самото начало, още от първото предаване, Пулсар бяха наш партньор. До последно Саркис ни снабдяваше с игри, които да представяме в предаването и да демонстрираме. Но новите заглавия по това време стигаха в България малко по-късно. Те първо излизаха на пиратски носители, на Славейков и така нататък, а преди да излязат на Славейков, бяха в офиса и на PC Mania. Така че ходих там в онези хубави пиратски години и всъщност оттам се снабдях с повечето игри. Не знам дали съм нарушил някаква тайна. Така. Имах привилегията да избирам игрите, за които да пиша. Даже всеки път, когато до мен достигаш информация, че излиза нещо готино, яко, което чакам, аз бързах да се обадя на Боби или на Петю и да кажа, искам аз да напиша за тази игра, чаках я да излезе с нетърпение. Те ми се обаждаха по някое време през седмица, казаха, Роро, играта вече е свалена, тук при нас е. Тичах и след това пред компютъра вкъщи по имейла с картинките и така. Това беше процеса на създаването на статиите. Винаги играта беше пред мен, с атмосферата, с музиката, въобще потъвах вътре и просто пишех това, което усещам. Тогава беше много модерно да се пишат всякакви работи, свързани с техническите спецификации на игрите, защото тогава нещата се случваха. Там нещата малко ми куцаха, но се справях горе-долу добре. Тоест за мен беше по-важна емоционалната част от предаването на информацията, отколкото техническите параметри и така нататък. Добре, сега ще го взема. Но да се върнем на предаването.
Покрихме вече писма, но да се върнем на предаването. Имал ли си някакъв момент в целия му живот, нали, и по ММ и по BBT, извиняй, в който да имал такъв момент, в който ти си бил изключително горд и щастлив от това, което си... от самото предаване, в смисъл... През цялото време бях изключително горд и щастлив. Някакъв такъв по-специфичен момент, в който, примерно, някой зрител казва нещо, от което на тебе ти е станало на толкова яко, че ти е идвало да изкрещиш, да кажеш. Щастието за мен беше от това, че наистина успяхме да създадем заедно с зрителите една общност, едно семейство даже мога да кажа, без никакви граници. За някои хора, да, оставах си само на екрана, но имаше други, които идваха нощно време по време на предаването. Непознати хора, които идваха в телевизията, влизаха, носеха ни пици, кола, вода за пиене, искаха да бъдат там, да останат да погледат. Голяма част от тях пък влизаха в самото студио и ми правиха компания до сутринта. Това е най-голямото щастие. Даже преди 2 седмици се свързах с една стюардеса, тогава от Балкан, беше така на средна възраст, толкова запалена, че така си променяше програмата на полетите, за да може винаги в петък или събота, когато се излъчеше предаването, да бъде при нас. Идваше, помагаше ни с пъзели, загадки, понякога с превод на някои думи, защото симултантният превод беше много изтощителен. Особено в определени игри, просто няма да забравя The Longest Journey, това беше просто една велика епопея с невероятно дълги диалози, които трябваше да превеждам в ефир непрекъснато. През цялото време имаше вълнение и екипа се вълнуваше. Аз спомням, че всички мои колеги в ММ, които работеха зад камера, като осветители или тон режисьори и така нататък, всички искаха тяхната смяна да бъде по времето на Мист. Това беше една друга вселена. Просто все едно беше една друга програма, един друг канал. Част от ММ, разбира се, но някаква друга реалност. Абсолютно. И всички ние много обичахме да влизаме в тази реалност. Сигурен съм и зрителите, защото и за зрителите беше така, те непрекъснато споделяха хората как няма търпение да им свърши работната седмица или учебната седмица и просто да дръпнат чалтера, да вземат пуканките и всички други неща, да се заредат с храна и вода за цялата нощ и да поемат на приключения с нас. Беше неповторимо. Продължавам да търся такива моменти в живота си, в работата си и намирам, но може би не чак толкова силни, колкото на времето бяха тези изживявания. Може би, защото и аз тогава бях на 22-23 години в разцвета си и така нататък, но ти ме питаш за най-силен момент. Един силен момент беше завръщането на Мист в BBT. Това беше много трудно упражнение за мен. Бях самичък, нямах никакъв екип. Почуках на вратата на BBT с една кратка концепция, разпечатана на жълта хартия с снимки от адвенчър игри и една вече по-развита концепция от това, което се случваше в ММ и вратата ми отвори Юляна Пръмова, тя по-късно стана шеф на БНТ. Едно друго поколение. Тази жена ми повярва веднага, отвори вратите и казва: хайде, Роро, прави го. Поръчахме декори, направихме шапки, събрах набързо екип. И след по-малко от месец ние вече бяхме в ефира на BBT в едно истинско студио, с истински камери, с осветленията, с сетовете. По това време BBT беше много така развита телевизия. Имах невероятно огромен екип от хора. Аз никога не бях работил в такъв мащаб. В ММ бяхме аз, човека на звук, който редовно заспиваше някъде към 3-4 сутринта и аз трябваше да го будя. Един човек на сървъра, който пускаше клиповете и това е. Даже нямахме и оператор.
А там вече се показаха много повече инструменти. Имахме диджей вече в студиото. Опъвахме едно платно отзад с визуализации от всякакви анимета и така нататък. Имахме Каори, тази симпатична японка, която намерихме тук заедно с Слави, с Нинджата, която поведе много успешно своята рубрика за аниме. Обличахме в кимона и така нататък. Това беше най-вълнуващия момент за мен, този новия мист вече в BBT. Там вече разгърнахме концепцията, вкарахме много повече теми, рубрики, много повече съдържание. И това беше върха на предаването. И даже наскоро гледах стари записи. Наистина съм горд с това, което правихме по това време. Даже и сега. Става, че ми спомря два пъти. След първия път просто напуснах ММ. Аз съм човек, който винаги търси изненадите и не обича да се задържа на едно място, т.е. на търсене прекъснато новото, развитието и така нататък. И винаги съм смятал, че ще остарея в ММ, което не се случи, но един ден просто се събудих и в главата ми беше поникнало някакво ново семенце, че трябва да развивам самия себе си. Че не мога повече да съм Роро от ММ, водещия от ММ, музикалния редактор на ММ и така нататък. И точно тогава Нико Топарев ми предложи да стана изпълнителен продуцент на Стани Богат.